Здравей, YouTube! Сега ще снимаме с KSA 12. Първият епизод на стрес в гората на телефона. Да, нещо такова. Добре, правиме нов сървър. KSA 12. Влизаме в сървъра. Къде да натисна? Аре бе, ето ти излезе. Аха. Тате, озовава се на едно дърво. Айде и ти скачай от дървото. Защото ни излезе така. Добре, започваме да събираме дърво. Ей, виж, намерих паднали дървета. Уй. Може да си направим супа. KSA 12, събираш ли дърво? Да. Събирам. Отгоре надолу. Добре. Ей, какво стана? Добре, аз бия крави, прасета и овци. Ей, ето прасета. Ще направя дървен меч. Ти искаш ли? Да. Аре бе, тая кокошка ме бута. И какво става? Бия прасета. Печеля, пребих прасета. Пребих прасе и никакво пържово не ми даде. Добре, KSA 12, движиш ли някъде овци? В горето съм. Дали има овци? И аз съм в гората. За тебе точно. Здрасти. Добре. Хайде. Да разгледаме за овци. Тук обикновено има овци, мисля, Още че... дървета не трябва. Виждам една. Видях още една овца. Ами, ако искаш, събирай още, обаче, ако се разделим, може да намерим повече овци. Добре. Ела да ти дам мечът. Те овците са някъде в Борова гора, обикновено. Чакай, че нещо... Изгубихме ли се? Не, аз знам къде си ти. Съм в една гора. Загубени. Да, като изгубено пане. Идвам. И не те виждам. Да, обърни се, бе. Да, видях. Дай да ти дам меча. Ето ти меч. Дам ти меч. Да. Аз дърва да ти дам. Ето, завядай. Ами, дай ми ги. Трябват ми за въглища. Как си дават? Натискай си давам. Да. Натискаш върху тях, отдолу на квадратчетата, продължително. Благодаря. Тези... Не, но... О, добре, и тези ми даваш. Благодаря. Айде. Трябва да намерим колкото се може повече овце. Как ще се намери? Намерих село! Идвай! Намерих село! Какво? Село. Да, идвай при мен. Там има разни неща, има страшно много неща. Идвай при мен. Идвай. Ай, виж, и там има овца. Не знам къде си обаче. Ето точно за теб съм. Обърни се, не ходи натам. Не ходи към. Добре, убий я с меча. Аз имам 3 вълни. Ти колко имаш?
Нямам много съм. Айде, къде си? Боря се с овцата. Ама връщай се, бе. Върни се. Отиваме в селото. Готово. Айде, отиваме. Още една овца. Не знам къде аз съм загубен в една гора. Аз те виждам. Точно за дървото съм. Не те виждам. Видях. Виж ми табелката. Видях табелката, да. Айде, бе. Ето те. Води ме към село. Добре, само да убия тази овца. Ти колко вълна имаш? Едно. Добре, трябва ни само още една. Пак те загубих. Абе! Намерих те. Кса Къде е 12. селото? Пресени. Добре, ето го там. Виждаш ли го? Да, Къщичките, виждаш ли ги? да. Тичаме рамо до рамо. Ей, виждам овца. Ще отида да я убия. Ти Да. разгледай селото. Добре, аз съм в село. И потърси някоя къща в селото, където да приспим. Да. Ето я. Видях един селен. Добре, браво. Попитай го на някоя оферта. Селените дават оферти. И аз виждам. Селени. Тук двама селени. Да, те се крият от зомбитата през нощта. Не се бойте, селени. Ние ще ви защитим. Добре, намерих някаква малка къщичка, от която излязоха двама селени. Да, и аз те виждам. Пуснаха ме вътре, значи става. Не бе, намери. Чакай. Не отивай натам. Те овце видях. Да, знам, имаме вече достатъчно вълна. Нямаме. Не ги убивай, тате, имаме. Аз събрах за теб. Колко? Аз имам 5, ти имаш едно. Да. Става 6. А пък Добре. не ги убивай, тези ще си ги сложим, ще ги влюбим и ще си получим още овци. Айде това. Влюби ги. Няма сега, още не сме готови. Чак в 4-ти епизод, сигурно. Добре, аз отивам в железарията да видя какво има в съндъка. Ела с мен. Ей, виж, ела да ви... О, железен меч! И 5 хляб. И 3 дървета. И отцепия 10 кръчета отцепия. И 3 злато. Уху! Супер! Защо ме удряш? Не исках. Добре, прощавам ти. Не така управлявам движението. Да, остави. Добре, ще обера реколтата, да си направим още хляб. Аз какво да правя? Ами, разгледай да къщите и търси някоя перфектна къща. Виж, аз ще обирам житото. Не всички да са малки къщички. Има някои големи. Тази с железарията е готина. Има си и лава. Не, лавата е опасна. Тази с железарията е твърде малка, няма къде да си сложи. Това е отворено това обаче. Няма врата. Да, те не слагат врати. Не, аз направих една малка къщичка за това. О, И се стълба. добре, аз имам 7 жито, ще си направим 2 хляба. Айде. Загубих я. Бър... Една къщичка беше. Абе, знаеш ли какво? Айде направо да влезем в тази. Изглежда супер. Къде е? Ето тази, до теб точно. Къде е вратата? Горе. И как ще се качим с горна врата? С ето това. Ще направим стълбички. Чакай, ще направим стълбички, мръдни се. Малко. Това ще има форма на вратата. Да, остави го. Така. Така. Добре, хайде ги влизаме. Влизаме. Хайде. Остави го. Лош селянин, ще го набия. Не, не. А! Добре, няма повече да го бия. Няма за компания. Ей, виж, има рафтове с книги. Да, може да ги стросиш и за едно място за легла. Да, не ги струши! Трябват ни, ще си ги принесем, като си направим наша къща. Има и крафтинг тейбъл. Добре да си прави... Аз седи си на вратата. Да, остави го. Той гледа за зомбита. Да го изгони ли от къщата? Не, Добре. Искаш ли да имаш селен вкъщи? няма проблем. Домакин. Домакин.
Сега легло, как да си направя? Аз ще Да направя. ти дам, Ей, сега ще направя. ето, купчето зона ти го дал касата. Добре. Ей, сега ще направя въглен. Ето, 2 легла. Едно легло за теб и лягай да спиш. Едно легло за мен. Абе, чакай. Легни. Си взема меча и трябва да направя въглени. Искаш ли въглени? Не знам. Факли, т.е. Добре, лека нощ на следващия ден. Ще го направим. Добро. И да. Някакво къща буди. Да, това е железарията. Ти, когато откриеш село, Майнкрафт е устроен така, че... убих домакина. Не се мърдаш от вратата! Не е честно. Добре, хайде да изгасим огъня. Не можем. Можем? Цялото село почне да буди. Оф, имаш ли вода? Извинявай. Няма нищо, но О, нямаме вода. ами, айде, аз ще го изгася с ръка. Добре, да, отида за вода ли? Ето Ми, тук има вода. не, Как се взима вода? чакай, По същия начин. ще слагам купчета върху него. А? Ще слагам купчета върху огъня. Лош огън, престани, огън. А вода не се ли взима така, както и пръст? Не се взима така, разбира се. Взима се. Трябва ти кофа. Иначе стана на купчета. Оф, не мога да я изгася тази. Това е подпалено. Цялото е подпалено. Селото ще пламне. Минах през огън. И аз минах. Добре, гориш ли? Цялото ще изгори. Не. Сигурно няма да изгори. Само железарията и онази къща. Ей, тати, виж тази къща колко е огромна. Коя? Ето тази. Ага. Харесва ли ти да живеем Не, тук? не си стигам до нея. Ето е. И е защитена. Знам дали е това дървено село, дали е защитено. Къде си ти? Ето ме. Вътре в къщата съм. Коя? Подземната къща? Тя не е подземна. Тя е просто потънала. Майнкрафт е издигната игра. Пълно с планини. Къде е вратата? Ей, виж, моркови. Вратата от другата страна на къщата. Ага. Какво да взимаме моркови? Да. Искаш да ти кажа? Изгоряли. Няма да изгорят, бе. Как се взима? Нормално. Да, просто натискаш върху тях продължително и после ги слагаш отново. Много добре селени, обаче ще ми изгоря сега. Как така много добри селени? Не знаеш колко ядосват всички геймъри по света. Мън. Мрънкаме на мън. Минаха. Добре, това беше... няма да си има повече от 16 епизода. Това беше всичко и довиждане.